За Евровизия ще продължим да си говорим и в следващите минути, защото по време на големия финал до вечера в центъра на София ще се проведе София Eurovision Party, организирано с подкрепата на посолството на Великобритания в България. При мен в студиото са вече заместник посланник Лин Чарлз, Виктория Георгиева, която ще се включи в събитието, и Иван Димов от организаторите. А за превода в ефир ще ни помага Мариана Хил. Здравейте на всички и добре дошли. За мен е удоволствие да бъдете в студиото на Култ. Здравейте. Кажете ми, първо, госпожо Чарлз, към вас, защо решихте да подкрепите реализирането на такова събитие в центъра на София и всъщност колко важен е тази годишния конкурс на Евровизия за Великобритания, защото Великобритания ще бъде домакин от името на Украина? Евровизията е наистина важна за нас. Много сме горди, че се случва при нас в Ливърпул, защото очевидно Украина не може, а ние така изразяваме нашата подкрепа за украинците и искаме да го организираме от тяхно име. Искаме да кажем, че въпреки, че е в Обединеното кралство, украинската нишка е много силна, което и наистина много ни помогна. Помогнаха украинските колеги, продукцията, изпълнителите и наистина много бяхме доволни като партньори да бъдем за тях. И тук ще направим едно огледално събитие в София. Ще видим ли украински артисти и на сцената в София? Как върви в момента организацията и какво да очакват всички фенове на Евровизия тази вечер? Върви, всички така сме много вдъхновени, че се случва. Това всъщност е третото гледане, двата полуфинала гледахме при нас. Третата вечер, да. Днес е така големият финал, който всички очакваме с нетърпение. Ще има енергията, която така видяхме и по време на гледането на полуфиналите. Очакваме много гости и ще бъде един купон. Така че да поканя и нашите приятели, вашите зрители, заповядайте тази вечер на нашия купон за гледане на финала. Как преминаха изминалите две вечери? Вики, ти беше ли част от предишните вечери на полуфиналите и какво да очакват всички, които дойдат от теб тази вечер? Кои песни ще изпееш? За съжаление не успях да присъствам, но се радвам, че на финала поне мога да бъда част от това събитие, защото е наистина страхотно и музиката ни обединява всички. И много се радвам, че това продължава втора поредна година да се прави в България. Ще изпея някои от моите песни, най-вероятно и кавър, изненада, някои от тази годишните. Всички, които дойдат на събитието, ще разберат какви са изненадите, които Виктория Георгиева е подготвила за тях. Доколкото разбирам, част от приходите ще бъдат използвани с благотворителна цел. Какви каузи и организации ще подкрепите с тези средства? Да, наистина това е едно място да наберем средства. Мисля, че Иван по-добре ще ни разкаже къде ще отидат събраните средства. Да, решили сме част от приходите от това събитие да дарим на три организации. Първата е фондацията, която президентът Зеленски основа, United 24. Втората е българска организация Мати Украина, която е много активна с помощта си към Украина последните година и малко от началото на войната. И третата организация се казва Insight, която е украинска организация, базирана там, която работи с ЛГБТ хора в страната. Кажете ми малко повече за украинските артисти, които ще вземат участие. Кои са те? Имаме, всъщност, чакаме да видим, имаме един непотвърден, но ще станем свидетели на едно така доста интересно шоу тази вечер. Имаме украинска изпълнителка, която всъщност живее в България, Наталия, и български изпълнители. Руд Колева ще води всъщност цялото събитие. Вики ще изпее нейните песни. В края на вечерта, след края на финала, ще завършим с едно така голямо парти, където ще слушаме песни от Евровизията, от предишни издания и до ранни зори.
Страхотно ще бъде. Завиждам на всички, които ще бъдат до вечера на това събитие. Поздравления още един път, че го организирате. Госпожо Чарлз, казахме, че Великобритания ще бъде домакин от името на Украина тази година, заради продължаващите военни действия на територията на Украина. Струва ми се, че тази годишния конкурс Евровизия ще бъде натоварен не само с много музика, но и с много социални и политически послания. Какви послания вие искате да бъдат отправени от сцената на Евровизия в Ливърпул? The Eurovision in Liverpool. Между другото, очаквам това е, да сте наясно, че това е чудесна възможност да изкажем подкрепа за Украина. Това е един фестивал, който събира британската и украинската култура, двуседмичен, цялата Евровизия половината. И всъщност това е ние в Великобритания изказваме нашата подкрепа и поклон пред тяхната устойчивост. Какво по-добро да покажем на света от това, че сме обединени с музиката. И наистина музиката ни обединява и в Ливърпул и София. Да, тази годишния слоган на Евровизия е точно такъв, обединение от музиката. И за пореден път съобщаваме, че точно сега в тези времена на разделение, може би сега е най-важно да се покаже и да се демонстрира съпричастност и обединение. Способна ли е музиката да обединява? Има ли музиката силата да обединява, госпожо Чарлз, според вас? Да, мисля, че можем да сме заедно под звуците на музиката. Различни вкусове имаме. Имаме и многообразие, но ни обединяват нещата, които са нашите ценности, които ценим. И с това ние усещаме как се вдъхновяваме от музиката. Тя е развлечение, макар че живеем в много трудно време. Запознати ли сте с творчеството на Виктория Георгиева, нашата представителка на конкурса Евровизия? Да, гледала съм я, разбира се. Добре, кажете ми, кои са тази годишните фаворити, вашите фаворити на конкурса, от кои изпълнители сте впечатлени? Ще е много трудно, просто няма как да не подкрепя Великобритания. Имаме чудесна Мей Мор и наистина е силно участието нашето. Но ако тя не може да спечели, ще подкрепя държава, която е в каузата, и Украина също може би на втора година може да спечели. Вики, твоите фаворити кои са? При мен е малко очевидно. Аз съм за Швеция. Лорин. Да, една жена, която вече се окичвала с короната на Евровизия. Абсолютно, да. Много я харесвам. Песента е много добра тази година и много енергична отново. Показва оригиналност, което... Много емоционално изпълнение, много сила излъчва и гласа, и присъствието, и наистина завладява сцената. Така че ще видим за кого ще гласуват всички и какво ще определи журито. Безспорно конкуренцията наистина е много силна. Иван, твоето? Аз ще бъда дипломатичен в моя отговор и ще се насладя на музиката и на атмосферата, тъй като Вики не участва тази година. Няма да викаме за нея, но надявам се другата година. Така че ще бъде весело. Важни са каузите, важни са и съобщенията, с това, свързани с това събитие. Така че от много страни го очаквам с нетърпение финала тази вечер. Така е. Важни са съобщенията, важни са посланията, които ще бъдат отправени от сцената в Ливърпул. Сигурна съм, че ще бъде страхотно шоу тази вечер. Големият финал, ще видим кой е големият победител. Надяваме се и следващата година България да има свой представител на тази голяма сцена, защото наистина вълнението е много голямо за всички нас, когато стоим вкъщи и гледаме и стискаме палци. Вики, ти не знаеш колко сме стояли и сме стискали палци всички на теб. Стискам ви палци и за събитието до вечера. Да бъде страхотно, да мине хубаво, да зарадвате всички фенове на Евровизия. Не се съмнявам, че ще бъде така. И сърдечно ми благодаря, че бяхте на гости в Култ. За мен беше удоволствие. Госпожо Чарлз, благодаря ви. Благодаря и на вас. Реклами сега. Благодаря, разбира се, и на Мариана Хил за превода в ефир. Реклами. Връщаме се след малко. Още много интересни гости. Очакваме, така че останете с нас.